Втората световна война, ужасът на 20 век, най-смъртоносният кръвопроливен конфликт в човешката история, довел до приблизително 80 милиона жертви. Да оцелееш на фронта през онези времена било почти невъзможно. Днешният ми репортаж ще разгледа именно един такъв случай. Невероятната история на млад войник, въвлечен по неволя на военна служба, който успял да оцелее, сражавайки се от първа линия на бойното поле през всичките тези години, чак до края на войната. Ян Кьон Чон е корейски гражданин, който през 1938 година е мобилизиран в имперската армия на Япония. По това време Корея се намира под японска власт. Кьон Чон е едва на 18 години, когато дърпа късата клечка и е изпратен на фронта да се сражава за чуждата японска държава. Боже, опази ме от вражеско оръжие! Ако ми помогнеш да оцелея сред японските редици, сражаващи се срещу Велика Русия, обещавам да съм винаги верен на своите и никога повече да не вдигам оръжие срещу врага. Младият кореец взема участие в сражението при Халхин-Гол и през 1939 година при село Номон-Хан, след брутална танкова атака, неговата дивизия попада в капан. Следва пълно унищожение на японските сили, като пленява малка част японски и корейски войници. Ян Кьон Чон бил сред тях. И така, той и няколко негови приятели били отведени в трудови лагери, за да бъдат завинаги забравени. Трудов лагер ГУЛАГ, някъде на края на света. 3 години прекарва нашия герой в трудовия лагер, като през това време доста от познатите му падали поради каторжено изнемощение. Не издържам вече! Цял ден нося в тухли! Не се предавай, приятели! Заедно ще се справим с трудностите! Трябва да изпия една бира, иначе ще припадна! Така ти искам. Издръж още малко. Вечерта ще се напукаме. Благодаря ти, че ми вдъхваш кураж и сили. Какво щях да правя без теб? Обичам те, приятелю. Дръж си и ще оцелеем. За дълбоко съжаление, обаче единственият изход от трудовите лагери на ГУЛАГ бил летален. През 1942 година, малко преди звездата на Ян Кьон Чон да загасне, Германия напада Съветския съюз. Идват да ми спасят! Да, ма не! Слушайте ме внимателно! Всички вие на бисилките също! Пред вас се разкриват две опции. И едната е да загинете тук, а другата е да се сражавате принудително за нас срещу германците. И така Кьон Чон за втори път бил изпратен на фронта, този път за братушките. Боже, моля те да оцелея, този път срещу германците. Работата е дебела, те хищни си поплюват. Ако пак ми спасиш корейската кожа, вече наистина се заклевам да не пипна оръжие. Германското настъпление е отблъснато и Съветския съюз печели редица сражения и участъци от фронта над тях. Но битката при Харков не е една от тях. Тук братушките претърпяват поражение. И познайте какво? Ян Кьон Чон, разбира се, е взел участие в нея. Преспи сняг, под градушка от снаряди, залпи, баварски вурстови и пирожки, нашият корейски опълченец отново успява да оцелее. Но е заловен от немските войски. За щастие успял да им обясни, че е бил пленник, сражавайки се преди това за техните японски съюзници. Предполагам, вече се досетихте, че следващите 3 години се бие за германците. Боже, нещата не вървят на добре. Немците са на път да загубят войната, а аз нямам друг избор, освен да се бия за тях. Ще съм ти много благодарен, ако и сега ме опазиш жив. Еми, ще се мре, вундаба! То се вижда, да с американс се включиха и те. Работата е капут от всякъде. Ще направя отчаян опит в юрди форму, изпращайки ви на последна пагубна мисия да защитите Нормандия. А аз направо отивам да се самоубия. 6 юни 1944 година. Десантът в Нормандия. Най-голямата морска десантна операция по времето на WW2. Наш Кьон Чон естествено пак се сражава от грешната страна. Късметът за пореден път не му изневерява и оцелява от сражението, бивайки пленен от американски парашутисти. Ян Кьон Чон се превръща в единствения войник на Втората световна война, сражавал се за 3 различни страни, постигайки немислимото – да се опази жив. И най-накрая, след като попада в плен на американците, този път не грабва оръжието, а виза за щатите и отплава на мига.
Кьон Чон умира през 1992 година на 72 годишна възраст, а неговият път е истинско вдъхновение за филми, превърнал се в наръчник на оцеляването.